Здравейте, аз съм Еки, добре дошли в канала Smart Cookbook и в новото видео, в което ще си приготвим уникална златна кокоша супа, изключително лесна и бърза, идеална за заети домакини. Виждате, приготвила съм зеленчуци, започнах с нарязването на една средна главичка лук, ще използвам и един стрък целина. Ако нямате от тези стръкове и парче от глава целина, също ще бъде страхотно за тази рецепта. Ще използвам и пащърнак, няма да го слагам целия, защото е доста голям и него също ще нарежа на купчета. Разбира се, не е задължително да използвате тази комбинация от зеленчуци, но аз лично много я харесвам. Бихте могли да добавите вашите любими кореноплодни зеленчуци, бихте могли да добавите червени, зелени чушки, абсолютно каквото харесвате и каквото харесва вашето семейство. Един по-големичък морков също нарязвам на купчета, като се стараем да бъдат еднакво едри нарязани. Дали ще бъдат по-малки или по-големи, но да бъдат еднакви, за да се сготвят еднакво. В тенджерката вече ми е загрята и си слагам мазнина. В случая аз използвам зехтин, но вие бихте могли да сложите мазнината, с която обичайно си готвите олио, масло или каквото харесвате. За 3-4 минутки съвсем леко да се запържат зеленчуците, да отпуснат своя цвят и аромат. И след като вече, ето виждате, сме си запържили зеленчуците, наистина изключително бързо и лесно, не ги пържим прекалено много, просто съвсем лекичко за няколко минутки си добавяме в тенджерката вода, някъде около литър и половина слагам аз, моята тенджерка е доста голяма и след това, разбира се, хубаво разбъркваме и е ред да добавим вкусяването. Аз ще сложа на този етап само сол, една чайна лъжичка, смятам е достатъчно. След като поври под капак 5-6 минутки, за да се сварят зеленчуците, ще добавя към супата 2 шепички фиде. То също ще има нужда от 4-5 минутки да се свари. Ако не искате да добавяте фиде, разбира се, бихте могли да замените с 1-2 дребно нарязани картофа. Докато се вари фидето, ето я моята тайна, страхотното кокоша месо на фирма Иверта. Вижте, когато са студени, вътре собствения сос е желиран, а когато е над 18 градуса става леко течен. Когато отваряте, трябва да изпука буркана. Ето вижте как изглежда отвътре. Това е българско премиум качествено месо в буркани, така както са го приготвили едно време нашите баби. Месото в буркана е изключително сочно и крехко. Ето вижте, дори не е нужно да го режем, то се разделя много лесно на своите нишки. В буркана има само месо и малко подправки, няма никакви допълнителни консерванти, стабилизатори и всякакви такива неща, които не е нужно да ги има вътре. Виждате, ето така накъсаното месце, страхотния собствен сос, бульона всъщност от кокошката, който е разкошен. Добавям си и него в тенджерата. Това ще обогати изключително много зеленчуковата заготовка, която подготвихме, и си слагам и месото. Буквално аз, докато си накъсам месцето, фидето вече се е сварило, слагам и месото и то да поври 5 минутки, не е нужно повече време, то е изключително сочно и крехко, така че буквално 5 минутки и то да поври с зеленчуците и за 15-20 минутки получаваме невероятна, чиста и здравословна кокоша супа с онзи вкус на детство. Изключително много се радвам, че открих тези продукти, защото наистина това е спомена и вкуса на моето детство при баба и се радвам, че мога да го представя и на своите деца. Отгоре по желание може да добавите магданол, черен пипер или всичко каквото харесвате. И ето я нашата златна кокоша супа. Продуктите на Иверта търсете в по-добрите магазини или на техния сайт iverta.bg. Също така имате и 5% отстъпка с моя код ETI5.